През първото полувреме футболистите на Родопа имаха пълно превъзходство на терена, като само добрите изяви на вратаря на Сокол Стефан Дафовски попречиха резултатът да набъбне сериозно. Още в 11-та минута нападателят на зелено-белите Михаил Кисьов имаше възможност да открие резултата с глава, но Дафовски изби. Последваха още положения пред противниковата врата. В 32-та минута Борислав Семецки отправи удар към вратата на Сокол, Дафовски изби, но Михаил Кисьов овладя топката и от малък ъгъл успя да вкара за 1-0. Последва обаче изравняване на резултата в 39-та минута. Попадението бе дело на Мартин Славов. Второто полувреме отново започна силно за тима, воден от Данаил Бачков. Десетина минути след подновяване на играта, Родопа отново поведе. След асистенция на Стефанов, Борислав Семецки успя да вкара за 2-1. В 74-та минута гостите останаха с човек по-малко, след като Димитър Петров получи втори жълт и съответно червен картон за спъване на Радостин Самуилов в собственото си наказателно поле. Главният рефер Петър Аспарухов от Бургас отсъди ДУСПА. Тя бе изпълнена от Кисьов, но Дафовски спаси. Най-важното, че победихме. Аз не съм се съмнявал. Лошото е, че тази доминация, която имахме, не се изрази в цифрово изражение. Голям проблем, така вече видях в толкова много спуснати положения и ДУСПА. И наистина накрая треперахме. Треперахме накрая, да не стане някой грешка отзад защита, но все пак победата се победа. На Родопа предстоят още два мача тази седмица. На 21-ви отборът посреща Атлетик Куклен в среща от турнира за купата на Аматьорската футболна лига. В събота, 24 февруари, следва ново домакинство срещу Левски Карлово.